се въздържам да ви правя реплики, защото изказванията ви обикновено не съдържат нищо интересно, важно по темата и обикновено са пълни с грешки и глупости. И преди малко казахте една много голяма глупост и тук трябва да ви се смеят децата от 5 до 12 клас, които учат физика и химия в училище. Атомен разпад. Уважаеми колеги, няма атомен разпад, има ядрен разпад, господин Терзийски. И понеже знаех, че ще се изкажете за пореден път с изказване, което ще се опитате да блеснете с глупостта, невежеството си и незнанието си, може би сте пропускали часовете по физика и химия, съм ви донесла две картинки. На първата картинка тук е молекулата на водата, господин Терзийски. Това е молекулата на водорода, а това е на кислорода. Това тук вътре се казва атом. А тия неща тук се казват Тези неща, госпожо Манолова, ще ви ги давам после да си ги видите. И господин Терзийски, когато говорим... Не чета. Когато говорим по тази тема, трябва да кажем, че те си взаимодействат помежду си на ниво електрон. Ето това са електроните и ето тук е взаимодействието с двете ядра. А когато говорим за ядрен разпад, трябва да гледаме тази картинка. Тук има едни неутрони, които като стигнат до ядрото, го разцепват, разделят го. Това ядро, когато се разделя, при него, при отделянето се образува енергия, която енергия вече можем да говорим вече за ядрена. И тук вече може да ползваме тези термини, които се опитвате да ползвате, но не ги разбирате. И този процес се повтаря непрекъснато. Тук идват нови неутрони, те пак разцепват и едно и също се случва.